Без изненади премина първият кръг от първенството на Българската асоциация по мини-футбол Враца Лига ветерани. Шест отбора се включиха в надпреварата, като срещите се играха в спортната зала на профилирана природо-математическа гимназия академик Иван Ценов. В първия двубой тимът на скрита сила надигра с 4-0 с състава на Атлетик 1996. С хет-трик за победителите се отличи Петър Андровски, а веднъж се разписа и Пламен Цветков. Вторият матч бе спечелен от фаворита Ботев 93, който разгроми с 12-2 тима на Евъргрийн. Първата част бе изключително интересна, като завърши при резултат 3-2 в полза на Ботев 93. След почивката селекцията на Вангел Христов не даде никакъв шанс на противника и спечели убедително. Цветомир Ралков и Вангел Христов направиха по един хет-трик, а по два пъти се разписаха Ивайло Димитров и Георги Коцев. Поведнъж точни бяха Валентин Лилов и Ангел Петров. За отбора на Евъргрийн с 2 гола се отчете Борис Райчев. В последния матч от първия кръг тимът на Кафето победи с 5-3 с Карабира. С 4 попадения се отличи Георги Янев, а веднъж точен бе Иван Иванов. За отбора на Карабира на два пъти се разписа Ивайло Малджански, а един гол добави и Тихомир Машов. Двубоите от втория кръг в Лига ветерани на Българската асоциация по мини футбол Враца ще се играят на 16 декември, а от 3 на 6 януари отново в спортната зала на профилирана природо-математическа гимназия академик Иван Ценов.